Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да направя една хубава интересна салата с скумрия капитан. Тази е с слънчо толедово масло. Има с доматен сос и с пикантен сос. Айде да започваме нашата рецепта. Почваме от тиквички. Пригответе тенджер за вода и една шепа сол. Пускаме тиквички. Ще ги сварим около 3 минути, после ще ги извадаме и ще окосяваме. Ще нарежеме чери домати и ще нарежеме цвекло. Ще окосяваме малко цвекло, една щипка сол, черен пепер и зехтин. Тиквичка е готов. Добавяме зехтин и ще използваме бяло балсамико на San Lazzaro. И сега е момента да може да аранжираме нашата салата. Цвекло, тиквички, малко чери домати, козе сирене. И сега е момента да сложим нашата скумрия капитан. Добавихме малко копер, да дава малко свежестта и арома на нашата свежа и ладна салата. От мен, Марко Лутяри, пожелавам ви бон апетит!